Здравейте, приятели! Смърт въобще няма. Сред човешкото население на Земята е останало едно такова поверие, една такава заблуда, че човек умира безвъзвратно и завинаги. Явление, подлъгано от собствените ни сетива. От началото на човешката цивилизация дори и до днес хората наблюдавали обективно какво се случва с тялото и останали с впечатлението, че липсата на движение, спирането на сърдечната дейност и дишането е някаква крайна точка на човешкия път, нарекли я смърт. Смърт обаче въобще няма. Това е просто една от фазите на нашата космическа еволюция. Както пеперудите от гъсеници се превръщат в ларви, а след това в пеперуди, така и хората. В процеса на превръщането на гъсеницата в пеперуда, тя буквално разцепва материалното си тяло, пашкула и от него излиза друго. Самите пеперуди може би мислят и наричат това свое транзитно състояние смърт, но ние хората знаем, че отделянето на старата обвивка на гъсеницата не е смърт, а просто фаза в превръщането и в пеперуда, в това, което е. Ще дам още един пример. Представете си една миниатюрна фигурка, сглобена от пластмасови елементчета Лего. Ако тази пластмасова фигурка падне на твърдия пот, отделните блокчета на легото ще се отделят една от друга, но това не означава, че фигурката безвъзвратно умира, в кавички. Просто трябва да бъдат сглобени отново същите блокчета Лего в същата форма и фигурката оживява, в кавички. Тоест при това, което ние хората наричаме погрешно смърт на Земята, човекът бива разпарчетосан на своите отделни елементи – материално тяло и душа. Без душа тялото не може да живее и затова започва да се разлага, но Творецът знае как и е в сила да слепи отново отделните части на човека в това, което наричаме възкресение. Това се е случило и с Исус Христос преди около 2000 години. На кръста душата се отделила за малко от тялото, но Божията любов отново е съединила, слепила Исусовото тяло и душа. Той е възкресен, дишането му се е върнало в дробовете, кръвта отново е зациркулирала и ето, Исус е отново това, което беше, жив. Същото ще се случи и при нашето следващо стъпало в космическата ни еволюция. Творецът Яве, който ни обича, свято е името му вовеки, ще слепи отново отделните части на всеки един човек и ще го прати на съд, за да отговаря за делата си на земята. Само истински вярващите в Исус Христос няма да отидат на съд, а директно в рая с Него. Добрите хора с добри дела ще бъдат отделени от лошите хора, вършили зло, и едните пратени завинаги в рая, а другите в ада. Нима някой от вас се съмнява, че отделни части на едно нещо могат да бъдат слепени отново. Тогава защо хората все още вярват на своята глупост, на глуповото наблюдение, че видите ли ние умираме безвъзвратно? Че кое умира безвъзвратно на Земята? Кое умира безвъзвратно в космоса? Водата, която циркулира на Земята, си е същата вода, която е текла преди стотици хиляди, милиони и милиарди години. Въздухът, който дишаме, си е същия въздух, който са дишали нашите прадеди. Учените са доказали с факти, че въздухът, който в момента ти вдишаш и издишаш, ти, който гледаш това клипче, същия този въздух е влизал и излизал от дробовете на други хора, които са живяли на Земята преди нас. Материята не умира, тя просто променя формата си, състоянието си. Енергията също не умира, а се предава от един обект на друг. Защо тогава човекът да умре? Защо тогава човекът да умира? След като Творецът е вложил космически принцип нищо да не умира, а само да се видоизменя, защо пък ние хората да сме нещо по-различно от космоса? Самите ние, нашите тела, са всъщност звезден прах, организиран от Светия Дух в човешки тела. Буквално ние сме направени от звезден прах. Ние сме звезди.
Нашите атоми, които са вътре в нас, са просто видоизменен камък, кремък, бивше растение, бивше животно, бивше трептение на слънцето, видоизменена вода от ручеи. Енергията не умира, материята не умира, не съм видял и време пространство да умира, защо тогава решихме, че ние хората ще умрем. Нали точно това показа нашия Бог и Господ Исус Христос с възкресението си, че хората не умираме, а само сменяме едната форма с друга, като гъсениците, какъв видите на една пеперуда. Преди сме били звезден прах, станали сме земна кал, след това примитивни животни, след това малки бозайници, маймуни, примати, хуманоиди и накрая хора. Всичко това под любящия внимателен поглед и чрез старанието на нашия Творец. Еволюцията става за милиарди години, но милиардите години са нищо за вечния Бог. За него 1000 години са като една секунда. Вие, ако вдишате сега въздух и издишате, въздуха умира ли? Не, остава си същия. Само количеството кислород е намаляло малко за момент, но след това, смесвайки се с другия въздух от атмосферата, се е стабилизирало отново на същото ниво кислород. Кой въобще реши, че ние умираме? Ами ако ние умирахме безвъзвратно и завинаги, нали това щеше да е много тъжно, депресиращо. Това би било трагедия и мъка, тежка душевна болка, непрестанен плач, задушна атмосфера. Точно както ако сложите храна във фурната, за храната няма изход, а само се пече в включената фурна, без надежда, без изход, без врата навън. Така и човекът без вяра в Бога е нищо, освен месо в запалена фурна. Вие да не би да решите, че Творецът, бащата на Исус Христос е толкова зъл и зловещ, гаден, че да се гаври с толкова малки същества като хората. Това е все едно най-силният боксер в света да изпитва наслада да бие, да се боксира с бебета или малки деца. Защо? Нашия Бог не е садист, а е самата любов, самото добро. Ние сме прашинки в космоса, живеещи върху прашинка в космоса, планетата Земя. Защо му е на великия Бог, на всемогъщия, на най-големия, да мъчи прашинки? Според мен, който мисли, че ние умираме безвъзвратно, е или безкрайно ограничен, или сляп, че кое умира завинаги. Ако вземем мрамор от скалата и направим статуя, мраморът умира ли, защото е станал на статуя? Не. Същия мрамор си е, само формата се е променила. Щом нашия Творец ни е изваял от глина, защо да не може от глината да ни съживи отново? Който обича, никога не убива тези, които обича. Ти, човеко, който гледаш сега това клипче, ти обичаш детето си. Ще го убиеш ли или ще искаш то да живее вечно? Щом като ти, който си лукав и зъл, не искаш да убиеш детето си, колко повече съвършения Бог, ръководителят на космоса, който нито е лукав, нито зъл, ще иска да те съживи отново след така наречената земна смърт. Има някои хора, които тъжат, плачат, че майка им или баща им умрели. Не тъжете, те не са умрели, това е абсурд. Те ще се съживят отново от думи на Исус Христос при ангелска тръба, при космическо събитие, при вселенска промяна, при второто пришествие на Исус Христос. Смърт няма, има транзиция, движение от една форма към друга. При нас хората движението от смъртен човек към вечен човек. Сега сме едни, после ще бъдем други. Сега сме живи, след това за малко ще легнем в прахта. Прах при прахта отива и след това отново ще сме същите, макар вече видоизменени в друга вечна форма. Това, за което наистина трябва да тъжите и да се притеснявате, е вашето отношение към Исус Христос. Какво е то? Уважавате ли го? Слушате ли го? Приемате ли го? Чувате ли го? Четете ли думите му в Библията? Изпълнявате ли заповедите му? Благотворите ли го? Покланяте ли му се? Най-важното за вас е именно отношението към Христа. От това зависи къде ще се намерите след възкресението, на добро или на лошо място.
така че който тъжи да не тъжи.